Какво продължаваме? Десетки бездомни минават през отделенията на университетската болница в Бургас. Оказва се, въпреки че не са здравно осигурени. И каква е причината? Търсят подслон. Да, разказвали сме ви такива случаи. Много хора нямат право да бъдат настанявани в социален дом, защото нямат никакви осигуровки и използват болницата от нямане на никакъв друг изход и вариант, за да пребивават в нея. На няколко пъти в репортажа ви показвахме как болницата в Бургас се превръща в приют за бездомни хора. Пореден такъв случай имаме с 60 годишна жена от Бургас. За нея разказва Цеца Алексова. Атанаска е на 60 години. Според лекари, които вече месеци наред се грижат за нея, жената е изгонена от близките си и изоставена на произвола. Откриваме я да лежи в градинката пред спешно отделение. Аз спях с нощна смяна, отидох да проверя как е. Контакт неадекватна беше, но мисля, че за едно животно някой би се загрижил повече, отколкото за жив човек. Пациенти и близки на хора, настанени за лечение в болницата, минават всеки ден покрай жената. Нямам думи. Нямам представа. Защо е тук? По каква причина тук не знам. Нямам думи през спешното да не ни помогнат, не знам. Право ми е, ревем се. От спешното обаче разказва, че Атанаска вече е била в болницата. Приели е в кардиологията, въпреки че няма заболяване, което да налага лечението и там. Но така е осигурили временен подслон. След изписването и жената останала пред болницата. Жената е в този район, защото колеги милосърдни от спешно отделение я хранят, дават и вода и понякога тя влиза и вътре. Екипите на спешно отделение разказват, че са се превърнали в благотворителна организация. Свидетели сме ние дежурящите и лекарите от спешно отделение как многократно се е налагало пияни и бездомни хора, лягайки някъде на улицата, да бъдат докарани тук. Те нямат нужда от медицинска помощ. Те биват преглеждани и след това просто институциите трябва да си свършат работата и да ги приберат в социалните домове. След като екипът ни се срещна с Атанаска, търсим помощ от социални грижи. Само след 30 минути жената е настанена в дом за бездомни лица, но ще може да остане там само месец. Уведомена е на предходен етап районна прокуратура, тъй като тя има близки, да се направи проучване каква е възможността те да полагат грижа за нея. Има ли някаква възможност тази жена да бъде настанена в социален дом? Не, защото тя няма експертно решение на ТЕЛК и е в трудоспособна възраст.